Здравейте хора! Днес ще дойдете с мен на шопинг, да скупвам неща от DM и ще ви дам препоръки. Значи, хора, това не е препоръка, но това е най-ужасното нещо, което съм взимала. Буквално ехпермазното и не работи и дадох 23 лева за него и съм много разчувана. Това малко че в магазина, че има да само. Да. Всичките тези бърнитър са уникални. Малко мисля, че е на Golden Rose, като ги няма, но всъщност са много бърни. На Catrice True Skin. Маса по ми не харесва. Бронзера на Catrice има добра пигментация и се прелива добре. Препоръчвам. На Catrice Rouge, кремообразен и прахообразен руж. Уникална толеранция 10 хора. Catrice е уникална марка. Това е грин. И в момента ги няма червата, които искам да ви покажа, не са уникални. Ще сложа снимка и тук и аз го ползвам за червилото. Перфектна очна линия. Въпреки че аз не ползвам течно. В момента да сложим с много, но се сетих също Bosch на Revolution. Ще сложа снимка, защото като няма. Но го обожавам. Много е пигментиран и цял ден се нарече. Първата ми препоръка, хора, на Mia Mantic крема за коса, защото е уникален. Хора, вземете си. Заслужават си тези 30 лева. Също така, тази термозащита на Schwarzkopf, също така да произнася, протеква ми косата много добре и много ми харесва. Това е олио на Балеа, уникално е и косата ми стана и така. Обожавам го и е само 30. Също така, отново на Schwarzkopf. Надявам се да произнасям името правилно. И това. Не знам какво е. Не знам точно какво е. Мисля, че е крем. Мисля, че е крем, но е уникален. Обожавам го и е за кадрава коса. Нека буквално косата ми порасна по хълбунто. Тези сухи шампани също ги обожавам. Казва, че косата ти ще се изправи, ама моята така и не се изправи. Маските на Garnier уникални. Най-много са ми харесали с папая и с ананас, ама тук няма. И мисля, че всички шампани на Garnier не съдържат една съставка, която ще напиша и тук, ще не знам как се произнася, която проваля косата ти и проваля. И косата ти става ужасна от нея. В шампаните на L'Oréal ги има. Си ги купувайте. Не знам, тези са сейф. И аз ползвам с черешня. Значи хора, на Sayers, или как се произнася, уникално е, 10 от 10, вакса за коса и гела за коса също е уникален. Не знам дали има разлика на тази танца. Всеки един продукт на Синтро е уникален. Коложния крем. Тонера са уникални хора. Вече не се снимала коса. Също така този седно също много яка. И използвам всеки ден.
ми харесва с краставица и това, перла. Да, перла. Също така на гарниер маските. Много за хубави. Още продължавам. Също тази пляна за измиване на лице я обожавам. На булка. Мерси, че гледахте това видео. Надявам се да съм ви помогнала и моля ви се, не забравяйте да лайкнете видео. Чао! Кое е ветър?